пролетното ни посещение в България се наложи да се върнем отново в Лапландия. Снегът се бе стопил и природата се бе върнала към живота. Отново можехме да се любуваме на необичайната за нас северна флора и фауна. В предстоящото лято не можем да очакваме дарове от градината ни в Самодивци, тъй като я оставихме без надзор. Но за нас е важно да съберем достатъчно храна от природата и ако не можем да си култивираме наша продукция, тогава събираме храна от дивата природа. Лапландия изобилства от черна и червена боровинка, гъби, а с повече усилия може да съберете достатъчно от царицата на капините. Оранжевото злато, рядко срещаната жълта северна капина. Брането на боровинки в Лапландия обаче далеч не е толкова романтично, колкото звучи. Мрежата против комари е задължителна, както и високите гумени бутуши. Този 11-ти епизод на документалната поредица Самодивци е посветен на характерното за северните народи събиране на боровинки и тяхното консервиране за безкрайните тъмни и студени зимни месеци. Между работата, спорта и събирането на храна от природата обичам да вмъквам малки креативни занаятчийски проекти с цел да усвоявам умения, които ще са ми необходими в Самодивци. Обожавам да създавам неща от изхвърляни на боклука предмети. Това никому непотребно пале в рамките на няколко часа ще се превърне в така необходимата ни масичка за всекидневната. Тази гъбичка е казала огромна тъкан, която се състои. Но да се върнем обратно при боровинките. Днес заминавам на среднощно боровинково приключение дълбоко в гората, далеч от всякакво човешко присъствие. Ще събирам черна боровинка до късно, ще нощувам в колата и рано сутринта ще продължа отново да събирам. Обикновено хората не си представят да прекарат събота вечер по този начин, но на мен ми е трудно да обясня колко много се забавлявам така. Today is 22nd of July. It is Saturday evening, which means it's party time. And now it's 9 p.m. and I'm planning to start picking blueberries.
There are so many berries. Look at that. Now it's 10:30. I've been picking berries for exactly 1 hour, and the bucket is this much full. I think I have over 1 kilo, or let's say 1 kilo. So my speed is 1 kilo per hour. I'm picking the berries manually by hands. I'm not using that device. Let me show you what I'm talking about. Another presumably faster method to pick blueberries is with the blueberry picker, and this way you're gonna pick also lots of leaves. Then you have to pour them here and get rid of the leaves. I'm getting hungry. I'll get some food now and tea, and I don't know for how long I'm gonna continue tonight. My point was to settle my camping, to choose the spot for tonight, to pick a little bit, to pick a pace for tomorrow. But my plan is to start picking more seriously tomorrow early morning, when there will be less mosquitoes and I'm not gonna need this silly net around my face.
Традицията повелява с първата реколта от боровинки да се изпече традиционният боровинков пай. В тази част аз нямам никакви заслуги. Надя приготви боровинков пай, който ми даде да разбера, че е възможно да запомниш вкус за цял живот. Черната боровинка е първата, която озрява, обикновено в началото на юли. Месец по-късно е готово северното злато, трудно достъпната жълта боровинка. В малкото градче Рануа, в северна Финландия, дори има фестивал на жълтата капина и дори пазар, предназначен за покупко-продажба на така наречената на фински хилла или лакка, жълта капина. Характерно за нея е, че расте само на север и само на няколко места по света. Обитава блата и тресавища, което я прави много трудна за събиране. И сякаш това не е достатъчно, но всяко растение дава само една капина. Едно храстче, една капина. Опитни събирачи могат да съберат 10 кг на ден, но аз никога не успях да събера повече от 2 кг. За сметка на това поддържахме добра форма, защото в търсене на находища изминавахме много километри всекидневно. С всяка стъпка затъвахме в тресавища и блата. Обикновено в края на деня приготвяме няколко бурканчета със сладко, но по-голямата част от боровинките и капините ги замразяваме. Седми август е, буквално 5 часа преди да си хвана влака за Хелзинки, откъдето ще хвана първия самолет, след това втория самолет до София. Използвам
последните часове в Лапландия, за да събера малко земнина. Смених стратегията от събиране на боровинки една по една с това съоръжение, което ускори процеса поне 4 пъти. Идеалният план беше да съберем около 40 кг боровинки, което по мои изчисления щеше да е достатъчно за 2 души за цялата зима. Вече имаме около 20 кг в фризера и с днешния ден ще се доближим до 30. Това се случи дори с помощта на приятели. Благодаря ти, Олег, за помощта. И въпреки, че нямах достатъчно време да отделя за това занимание, мисля, че ще се справим и ще имаме доста витамини, антиоксиданти и фибри през зимата. Хубавото на боровинките е, че не губят хранителните си качества. Така вече съм по-спокоен, че в определен аспект сме се подсигурили с зимнината. Сложихме и няколко бурканчета с сладко, което ще ползваме в редки случаи, тъй като не сме много по сладкото. Но искаме да опитаме различни начини за консервиране на храна. Изключително приятно занимание, удоволствие за душата, има някакви терапевтични функции. Това да прекарам цял ден и да събирам боровинки. Боровинките в Лапландия се разглеждат като супер храна, тъй като на много места, дори в България има боровинки, но тук заради 24-часовото слънцегреене през лятото, боровинките успяват да се снабдят с много повече полезни хранителни вещества, отколкото тези сини боровинки в други краища на света. Другото нещо е, каквото и да си съберете от природата в Лапландия, в финландска Лапландия, по подразбиране е органична храна, тъй като няма замърсители. И така, сега потеглям към Самодивци. Надявам се да успея да засадя и там нещо. Много се запалих по това да произвеждаме сами храната си и не само да произвеждаме, но и да я събираме от природата, тъй като природата може да ни даде толкова много храна. Дори съм чувал за хора тук в Финландия, които успяват да се изхранват предимно от природата. Това е, продължавам с терапията и след 4 часа съм във влака. Ето така изглежда багажника на боровинкосъбирача. Бутуши, кофи, храна, уреди за приготвяне на храна, дъждоустойчиви якета, матраци, палатка, раница. И така, 5 кг боровинки по-късно, една гъбка, 2 изслушани подкаста. Е време да кажа довиждане на Лапландия. Ще ми липсва прохладата. Днес се води сравнително топъл ден и в момента около 20 градуса. Пътуването ни към България всеки път е с различно превозно средство, но емоцията винаги е еднаква. След като 3 години пътувахме с автомобил или кемпер, някак уморени от тези 3600 км, сега решихме да летим. Първата част от пътешествието изисква да преминем почти цялата дължина на Финландия. Това обикновено го правя с влак. Изключително удоволствие да се ползват финландските железници. Здравейте! Днес е 13 август. Точно 2 месеца и половина след последните кадри, които видяхте от миналия епизод. 2 месеца и половина след като засадихме неща в нашата градина и напълно зарязахме мястото без никаква поддръжка през това време. Ето така изглежда.
Сега най-любопитно ми е какво се случва с градината. Има някакви доматки. Май ще хапнем доматки. За тези, които не са гледали предния епизод, уточнявам, че засадихме някои неща и оставихме градината без надзор. Тук трябва да има тиквички. Всъщност има една доста голяма тиквичка. Тук бяхме засадили нещо, което очаквахме да тръгне нагоре по тези въженца. Краставички май бяха, не си спомням, но нищо не е тръгнало по въженцата. Царевица. Може да имаме царевички. Това ми изглежда като нещо, което не сме садили. Тук някъде засадихме сините домати, но не са се справили. Там засадихме едни чушки, които са били засенчени от тези бурени. Ето това са. Но да видим, сега като почистя, може би ще имат някакъв шанс. А доматите просто са били поливани от дъжда, след това на жегата, не са били колтучени, не са били връзвани. Но за сега гледам, че стоят изправени, повечето от тях. Сравнително изправени. Там е компоста, който отглеждаме. Направо се е стопил. Я вижте къде е изчезнал компоста ни. Ами, компостирал се. Там някъде засадихме орехчето, което трябва да пресадиме, тъй като благодарение на няколко добри съвета, които получихме от вас, решихме, че не ни трябват орехи да засенчат градината. Не е много добра идея, но първо трябва да го открия. Както и миналото лято, нямаме нито минута за губене. Това, което е останало от засъжденията ни, които отгледахме от семенца, трябва да бъде спасено. Моментът на истината. Да видим дали Кемпи ще се пали след няколко месечна пауза. Кемперът е нашата осъществена мечта и голяма емоция. Без замислене. Това е и най-уютното място, на което сме живеели. За съжаление обаче ще трябва да се разделим с него. Проектът на село се очертава да бъде далеч над бюджета ни и за да продължим ни трябват средства. Решението бе емоционално и не бе никак лесно, но си обещаваме скоро отново да имаме дом за приключения. Хубавото нещо в тази ситуация е, че новите собственици на Кемпи са най-прекрасните хора, които сме срещали в последните години и се надяваме нашето запознанство да е началото на ново приятелство. Онзи ден нямах време, когато почистих градината и една седмица по-късно пак се връщам на мястото, за да полея. До сега си проправях път до кладенеца. Тук беше много чисто миналата година. Една хубава пътека си бяхме направили. Ето тук се намира красивият ни кладенец. Така.
Здравей, кладенче благословено. Бистра хубава водичка. Първото им поливане. Кемпи ще ни липсва, но това, което много силно ми липсваше в последните 2 месеца, бяха звездите. След толкова бели полярни нощи, зажаднях за тъмнина, звезди и щурци. Компостът най-вероятно е проработил. Познава се по два начина. Първо, че се е стопил и останал на 1/3. И второ, забодох този термометър, компост термометър, който показва 27 градуса, което е горе-долу температурата на въздуха. И тук мога да покажа. Да създадеш жива, плодородна почва с остатъци от храна, трева и бурени е магия. Това е като да печаташ пари без усилия, защото закупуването на подобен хумус не е никак ефтино. Разбира се, не ние сме произвели хумуса. За щастие. Ние просто координирахме действията си с природата и помогнахме на бактериите и насекомите да го създадат. Ние избираме да работим с природата, а не да воюваме с нея. Разбира се, има разлика между конвенционалното и семейното земеделие. Тук говоря за градината на село, а не за безкрайните земеделски полета с мъртва почва. Вярвам, че когато се грижим за нашата градина, подходът трябва да е в синхрон с природата. Затова ме озадачава фактът, че във Фейсбук групите за живот на село въпросите обикновено започват така. Как да унищожим ери какво си? С какво да пръскаме срещу ери какво си? Как да се оттървем от друго? И така нататък. В същото това време, почти всяка селска кофа за смет е пълна с безценен биологичен материал. Този материал обаче далеч не е боклук и принадлежи на почвата, а не на сметището. Не можем само да взимаме от почвата. Трябва и да даваме. А това, че изразходваме много ресурси, да извозим, опаковаме в найлонови капсули, заровим или изгорим този безценен природен ресурс, е друга тема. Всеки ден научаваме нещо ново. Едно от тези нови неща започна да се установява като фундаментален принцип. Той гласи: погрижете се за почвата, а тя ще се погрижи за растенията.